Здравейте, мои млади паравани, и добре дошли в поредният епизод на Call of Duty 2. Направо скачаме в играта. Без да се церемоним тук излишно. 14 юни 1944, 9 часа сутринта, Амайе, Сюрсюле, Франция, вали, отново вали дъжд. Или не, всъщност, Overcast не е дъжд, май. Се го забравям това. Пал съм не. Ага, просто облачно, мрачно. Със същото оръжие съм си, което е хубаво. Шмайзеро и МП40. Шмайзеро и штурмгивера. Което е мото бене асембъл, добре. Някой ни бомбардира и това не е хубаво. What? Чуе, проверяйте сградите преди влеземе в тях, окей? Okay. Я ще взема пушката на този пич, за да имам някаква... Всъщност, ще си сме на... Штурмгивера за нея. What? Добре, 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 две... Как няма го цел то, бе? What? Опа, добре. Нашия го уби, това е много хубаво. Пичове, давайте, го, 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 го. Приближете се малко по-напред, нещо да се случва. Да! То не го цели за някакви мижави сантиметри, човек. Е, топа го оцелих, има не го убих. Добре, няма значение. Няма видно ме. Аре, влез вътре, бе. Няма си, има ли пичове горе? Не виждам да има, добре. Няма никакви други прозорци, които гледат насам, така ли? Нищо не мога видя от Капитан Прайс. Опа! Оля бега там, добре. Елиминай до German Mortar Teams. Ага, добре. Трябва да им хакнеме мортирните екипи. Чисто тук, брат. А, шит. Ще има набудлива, тема не мога мина. Добре. А не мога мръдаме, докато не ги убият тия тече. Чувам немци. Опа. Фак, давай, давай, върним граната. Браво! Корпорал Стюарт. Още един. А виждате ли, с тия неща ни мятат гранати. Слага граната вътре, тя като се удари долу, си изстрелва. Нали. Без такъв... без такъв звуков ефект, като това, дето направих. Пшу, нали. What? Кво? И никой не ги видя тия. Никой не ги видя тия. Сериозли? Бах, ги тия немци, човек, на всекъде ти бичат. What? What? What, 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 what? Добре. Аре бе, зяш граната там горе, де в къща чакалиш, пендел. What? Добре. Абе, пусни пушката, бе. Убий го той, а така. What? Как ще ми метнат граната тук, бе? Бати пичуват. Здравей. Опа. Целих ли го то? Целих го, добре.
Аруцали буратове. Това просто трябва да го става гръмна. А, не ги изби всичките ли, бе? What? Я проверим дали няма някой друг там. Тук има някой в тази къща, май горе. Не. Окей, найс, някакъв офицер убихме. Capture the German field day. What the fuck? Добре, никой ли не го видя това, бе? Пичуе. Майка ви мържа, бе. А, горе ли има някой сега тук? Опа, его е. Здравей. Това е Брен? Не искам Брен. Няма такъв огромен Iron Sight с това оръжие, просто смисъл. Кой го е измислил така, не знам. Някой има умник. Окей. Okay. Трябва да хванаме базичка с тя. Полевата база. Добре. Опа. Ей, момчета, дайте, go, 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 rush. Come on, guys, rush. Еде, то тък му го застрелям. Гледай ги как ни пречат всичките. Гледай ги как ни пречат всичките бунаци. Това няма влезе вътре ли, бе? Боже... Диос мио... О, ле-ле-ле! Пичове! Нали... Уважението е много важно нещо, пичове. Дайте да се уважаваме. Да бъдем приятели. И аз приятелски ще ви застрелям. Има още педераси в тази къща, човек. What? Ще чакалиш ти на вратата ли, бе? Добре. What? What? Кой мята граната точно пред себе си, бе? What the actual fuck? Оу, здравей. Окей, направихме го. Найс. Guys, good job. О, имат си и мивка даже. Не мога да... Какво направи точно бе тъгнатица? What the fuck? Добре, сега трябва да пазим, така ли? От юг ще идват, така ли? Няма ли картечница някъде, която да гледа на юг? Я видим. Няма. What? Как ще се вътре, бе?
What? А, той му картечница, бе, защото не я видях. Мале ти направо ни разцепват. Опа! А, той има изшибано време да чакам. Любимите ми мисии. Е, бати ма заляк става обаче. Тие стабилна офанзива ни правят, не е шега работа това. Не е шега работа. 40 секунди, момчета, трябва да издържим още 40 секунди. Кво? Или Тайгър танк? Как? Къде има антитанк уепън? What? Къде има антитанк уепън, бе? Не виждам никъде да има антитанк уепън, пичуе. Как да елиминирам? Аха, добре. Приближи се до танка като пич и го унищожи. Ху. Отивам. Щом вие сте... Абе, как... не мога да се кача по тваря. Щом вие сте страхливци, аз отивам да унищожа шибания танк. Оу. Не е толкова лесно, колкото си мислиш, Captain Price. Я си изчистя пътя сам сега. Всъщност е лесно с шибаните димки. Иска ми се да го видя как гърми, ама... По-добре не. Найс! Найс, гайс, найс! Това беше стабилна офанзира, в която отблъснахме. Бая немци умряха. За едното нищо общо взето. Хъп! Трябва отзад да цида. През новата врата. Найс! Блъди файн ворк, мен! The 7th Armored's made it out of this mess thanks to our efforts on this flank. That's it. Our job here is done. So let's get the hell out of here. Yes! Job well done. Hehehe. You have completed the British campaign. Okay. Alright.